Здравейте, аз съм Лили. Отдавна не сме се виждали тук в канала, но за мен новата година започна много интензивно и буквално последните 3 седмици нямах нито един свободен ден. Днес обаче освободих малка част от следобеда си и сядам да понаваксам. Напоследък доста хора ми пишат, а някои, които следят канала ми, случайно срещна, когато съм на работа в Радиант, става ми много мило и наистина снимането много ми липсваше. Надявам се да не ви разочаровам и да качвам максимално често видеа, ако не всяка седмица, то винаги при първа възможност. Днес съм събрала доста нови придобивки, които искам да ви покажа. Те са както бяла козметика, така и декоративна на няколко марки. Не знам колко дълго ще стане и това видео, затова ако искате пригответе си чаша, чай или кафе и да започваме. Ще започна с бялата козметика, като част от новите ми придобивки споделих с вас в предишното си видео. Там представих продукти за мазна кожа от марката Seventeen, затова няма да се повтарям, но ако не сте гледали видеото, линк ще има някъде горе. Продължавам с следващата марка Artistry. Това е една шит маска. Ако сте гледали канала ми, знаете, че аз обожавам този тип маски. Тя ми беше подарък всъщност от една дама, която присъстваше на нашето грим парти. Даде ми я тогава на събитието да тествам част от техните продукти и бях забравила за нея. След събитието бях прибрала торбичката и мина доста време, докато се усетя, че аз имам една маска под ръка, която да тествам. И наскоро почувствах кожата си доста уморена, сетих се за нея и я пробвах. Много ми харесва. Това е от серията Hydra V. Много събуждащо действие даде на кожата, леко, сякаш стягащо, дори смисъл такъв положителен смисъл. И както е написано в описанието, наистина след като махнете маската, продължавате да усещате хидратиращото действие от нея с часове. Така че да, определено много ми допадна, не знам на каква цена е, но може да разгледате сайта на Artistry и да разберете. Следващият продукт присъстваше на нашето грим парти, всъщност го използвах като част от демонстрацията си. Това е серумът на марката Annie Ray, не го използвах да подготвя кожата преди грима, да я хидратирам, като също така може да смесвате капка две със свой фондотен, за да дадете един по-сиян финиш и да го нанасете вечер преди лягане. Много приятни масла с изключително чист състав. Доста бавно се ползват, капка 2 са достатъчни наистина за цялото лице, така че ще го ползвате дълго време. Моят съвет е, ако все пак сте с мазна кожа, да бъдете наистина премерени, защото все пак става дума за масла. Иначе наистина действието им е страхотно. Наскоро марката Клоши ми предоставиха продукти за тест, изпратиха ми околочен крем, както и мостри на някои техни кремове. Това, което е специфично за марката, е, че тя е изцяло еко, т.е. не съдържа ароматизатори, синтетични бои, парабени, силикон и други съставки. Така че ако търсите нещо био и с много чист състав, определено може да го намерите при тях. Всъщност аз вече тествах всичко изпратено и за околочен крем мога да кажа само хубави неща. Както е написано, препоръчва когато сте уморени, подпухнали, много добре успокоява околочната зона и я хидратира. Може да се нанася сутрин и вечер. Колкото до кремовете, тези, които най-много ми харесаха, определено за моята поне кожа, естествено, това бяха нощния крем, както и този, който подходящ за комбинирана или мазна кожа, т.е. за моята, т.е. действие добре. Всъщност единственото, което все още не съм тествала, е матиращия им крем с слънцезащитен фактор 50, но така иначе ще го направя възможно най-скоро, защото искам да подготвя блогпост и да споделя цяло мнението си. Когато гледате това видео, може и вече да е готов, ако е, линк ще има някъде по-долу. И стига толкова с бялата козметика, продължаваме към декоративната, която за мен лично винаги е по-интересна. Ще започна с фондютените, два, които добавих в куфара си наскоро. Air Finish и Natural Fix от Radiant. Всъщност, ако използвате единица от Air Finish и петица от Natural Fix и сте начинаещ гримьор, имате нужда от нещо базово, то тази комбинация определено ще ви свърши работа за почти всяка една кожа, което е наистина чудесно. Петицата е малко по-жълтеникава, а единицата по-неутрална, така че смесвате ли ги, определено комбинациите са много. Типичното за Air Finish е, че то е със средно покритие, с много естествен финиш, подходящ за всеки тип кожа. Това, което ми харесва, че стои много ефирно и откакто работи в Radiant, наистина го заобичах. Natural Fix път е доста по-покривен, но въпреки това той се води с матов финиш, но отново стои много естествено за всеки тип кожа, така че наистина комбинацията е страхотна и също така и курсистите по време на курса доста я ползват. И три коректора от марката LA Girl, всъщност те са много известни с коректорите си. Аз взех един зелен нюанс, който да неутрализира червенините, един оранжев, който пък прикрива тъмните кръгове много добре
и един кафяв за контуриране. Преливат се много лесно и като цяло са доста икономични, така че определено ще бъдат чудесни за работа. Продължавам с продуктите за лице и една пудра, която аз обожавам от Seventeen. Това е наситна пудра, която се предлага в различни цветове, но имат един бляскав нюанс, който именно аз си взех, номер 25. Тази пудра е страхотна както за лице, когато искаме да предадем сияние, примерно на високите части, на скулите, просто като хайлайт. Също е чудесна и за тяло. Ако нанесете някакъв бляскав лосион, след което и пудрата, резултатът е жесток. Тази пудра наистина е много-много красива. Върви с такава пухкава гъбка, която аз лично не ползвам, тъй като не смятам, че е хигиенично за клиентите. Сега ще ви покажа и как стои, какъв блясък има. Не знам естествено камерата колко би се видяло, но наживо е страхотно. Много-много ми харесва. Радиан също имат една подобна, е малко по-тъмна, която мисля да ползвам през зимните месеци. Тази също ще бъде подходяща за малко по-светлите кожи и за през зимата. Виждате ли колко красиво ми лъска ръката. Още един продукт от Seventeen. Това е контурираща палитра, която съдържа както контуриращия цвят, така и хайлайтър. Сега ще ви покажа на ръката как изглежда. Това, което ми харесва е, че контуриращия цвят пасва на много тонове кожа. Не е супер студен, но изобщо не е и топъл. Ето и как изглеждат двата нюанса. Хайлайтър също е много нежен и го използвам редовно. Така че да, в магазина доста го заобичах и си взех един такъв продукт и за кофа. И един подарък от Seventeen, това е спрей за коса и тяло. Той се предлага в няколко аромата, като при мен пристигна Pink Juicy, т.е. много нежен, свеж аромат. Предлага се в две опаковки, 125 мл, по-голямата, която имам аз, и по-малка, мисля, че беше 50, която всъщност е много удобна за чантичката или когато пътувате на някъде. Тези аромати можете да срещнете под формата на парфюм, на олио за тяло и лосион. На мен лосиона ми е всъщност голяма слабост, защото има невероятни частици, така че ако искате кожата ви, тялото ви да изглежда по-сияйно, паралелно той ще го направи такова и също много обичам да го използвам преди фотосесия. Всъщност аз имам такъв лосион, само че го забравих в студиото вчера на курса по грим, така че ще го покажа в някое друго видео. Няма да спазвам последователността по марки, а по-скоро по продукти за лице, за очи, за устни и така нататък, така че продължавам към очите и ще ви покажа една палитра, която обожавам. Тя не е никак нова на пазара, но всъщност аз я имам от доста скоро време. Попадна ми в един сайт, бях чула доста отзиви от различни влогъри и наистина се радвам, че реших да си я поръчам. Бях много приятно изненадана както от качеството, така и от количеството, защото за 30 и нещо лева тази палитра не е изобщо малка. Сенките, вижте спрямо лицето ми, сенките са доста голямо количество и са невероятни. Всъщност има и хайлайтери вътре. Ще ви покажа само сега в движение няколко цвета, просто да видите колко пигментирани са. Ще започна с някой матов. Виждате ли колко красиво стоят? Ето един по-тъмен. Не е зле, нали? Така, сега ще ви покажа и някой блясък. Например, червения. Нещо синьо. Синьо-зелено-кафяво. Много, много красиво стои. И аз само още малко да го наситя да го видите. Някой хайлайтър, например. Ето и един хайлайтър. Един по-златист, по-тъмен. Просто вижте цветовете, наистина са страхотни. Много красиви за лятото, но и за всякакви други визии. Просто тази палитра толкова евтина, а с такова добро качество, аз съм изумена, така че определено, ако имате шанс да се поръчате от някъде, да се здобиете с нея, направете го, защото няма да съжалявате. Подцапах се доста, продължавам с още една палитра от Radiant. Тя мисля, че беше лансирана някъде преди коледните празници, преди да започна работа там, така че не мога да ви кажа точно от кога.
9 цвята, много-много красиви, подходящи според мен и за есента, и за лятото. Много-много приятни, както матови, така и бляскави. Тя съм штракнала на снимка, така че ще видите по-подобаващи сочове, не криви като предишните. Палитрата е много лека, има и немалко огледалца, така че ще ви бъде много удобна и за път. И един олив за очи от Radiant, който е много ме пренастене, след което обаче много издържлив и водоустойчив. Наситено черен, номер 30, точно така номер 30, върви с такава гъбка от другия край, така че ако го ползвате за себе си, може да опушвате своята визия. И два по-цветни молива, само че от 17, един син, много красив цвят. И един по-виолетов, патлачанен би го нарекла. Насам го на по-голямо количество, за да видите добре цвета. Отново много меки моливи, много приятни, ако искате да ги разнасяте като основа под сенките, също така издържлива в водната линия. Като цена моливът на Radiant е 13 и нещо лева, а на 17 по 10 лева, така че цените им определено са супер. От Radiant си взех един молив за вежди, номер 02. Много красив за блондинки, за по-светлите коси. Много лесно пише, не е много твърд, не е и мек в същото време, така че определено удобен. Върви с такава чепчица за разресване на веждите. И без малко да пропусна да ви покажа няколко цвята сенки от MAC. Тях на Sim си ги купувала. Аз всъщност се възползвах отново от програмата Back to MAC. Също 6 празни упаковки получавате или чедафил, или сянка като подарък. Всъщност успях да се здобия с тях благодарение на Ади, която пътуваше към Германия и дадох опаковките ми, за да ги смени, така че много ви благодаря за времето и жеста. Там обаче не заменят опаковки срещу черва, а само срещу сенки, затова си избрах някои цветове, които да се заредя. Първият е плъмъч, който е много красиво, петролено, синьо, зелено. Много любим цвят, който когато искам да направя някакъв по-цветен грим, но да не бъде много ярък, определено винаги е на помощ. Следващият цвят, той матов между другото пропусна да кажа, следващият цвят е All That Glitters, който е с много нежен блясък, розово, топло, розово, златисто, леко, много-много приятен, много нежен, подходящ за булки или просто когато искаме наистина някакъв по-изчистен грим. Amber Whites, още един много известен цвят от MAC, който е златисто, леко оранжево, много нежен блясък и определено допълва много така топли визии. Един много любим отново, Nylon, който вече всички, които след каналът ми, знаят много добре. Nylon, любим хайлайтър за подвеждата, за вътрешния ъгъл и свършва много-много бързо, така че определено винаги трябва да имам един резервен. И цветът Swiss Chocolate, който е страхотен за сгъвката. Много обичам да го използвам за всякакви визи и определено също е един от най-бързо свършващите продукти в куфара. И остана да ви покажа две течни червила от 17 и от Radiant. От 17 е ето това с златист блясък, много подходящо беше за празниците и когато искате нещо по-ефектно върху устните. От единия край имате течно червило. Ето и как изглежда то. Може да се допълва с някакъв друг молив, естествено, не самостоятелно. И глос с много красиви частици, които също са страхотни и върху клепача. Само да го наслоя, да го видите хубаво. Надявам се да се вижда. Много се надявам. И последно, но не на последно място, течното матово червило на Radiant, цвят 06, който ми е много-много любим. С него съм и в момента. Преди това да кажа само самото червило, че то е много издържливо и дълготрайно, но за разлика от повечето, с такава форма не е така изсушаващо, защото съдържа масло от жужоба. Така че не са много комфортно върху устните. Аз принципно имам проблем с този тип червила, но с него определено нямам. Колкото до този цвят, много нежен, пасва на всеки, може да го съчетаете с по-тъмен молив, за омбре ефект, може да го използвате самостоятелно. Така че да, много любим цвят, който всъщност купих за работа, но признавам си, често се крадвам и за себе си. Трябва да си купя още един, за да не се налага да използвам постоянно еднократни четки и да си е само за мен.
И това бяха последните ми козметични придобивки, но в момента съм си поръчала и други интересни, които чакам да пристигнат скоро. Затова като нищо следващият месец да има още едно такова видео. Надявам се това да ви е било интересно и ако е било така, не забравяйте да сложите палче нагоре и да се абонирате за канала ми, ако все още не сте. Чао и надявам се да се видим отново скоро!